Добър вечер. Започва централната емисия новини в неделя. Аз съм Асен Манасиев. Ето и акцентите. Крачка назад. Енергийното министерство се отказа от идеята за две цени на тока за бита. Това беше един резервен буфер. Няма да го внасяме. Той всичко се остава както е до момента. Дни преди извънредното заседание на парламента за бюджета и старта на консултациите при президента, партиите заговориха за кабинет на малцинството и подкрепа по политики. Поскъпване на лекарствата и нелекарствените продукти. Експерти прогнозират още по-голям ръст в цените от до година. Защо? След малко в емисията. Заради скъпия ток в Гърция обмислят по-кратко работно време за заведения и магазини. А зад океана трескава подготовка за Хелоуин. Маскирани кучета и хора се включиха в парад за Все светии. Няма да има евтина и скъпа тарифа за ток. Това обявиха от Енергийното министерство. Идеята тези, които ползват повече ток, да плащат по-високи цени, се обсъждаше около година. Тя беше лансирана и преди дни, но от ресорното ведомство се отказаха от нея. Стрес вместо спокойствие за домакинствата внесъл проекта за две тарифи на тока, отчета енергийният министър. Затова даде крачка назад. Аз не съм политик, аз винаги мисля, готвя се за най-лошото, очаквам най-доброто. И може би избързахме с неговото обявяване, не очаквахме такава политизация на въпроса и в момента този проект вместо да помага на населението, то създава стрес. Така предложенията остават в ръцете на политическите партии, а решението на Народното събрание. Но експертизата на Министерството е ясна. В момента няма нужда от две тарифи. Както видяхте, стабилизирахме доставките на газ, както като количество, така и от към цена. Тоест цената за ноември е наполовина на тази, която беше за месец септември. И ако това се задържи, цените на парното съответно също не биха се променили. Цената на газа за ноември може да падне под 166 лева, прогнозира още министърът. Росен Христов отправи остри критики към бившия енергиен министър Александър Николов заради обвиненията, че служебното правителство е отменило диверсификацията на доставките на ядрено гориво за АЕЦ Козлодуй. Какъв беше техният подход за АЕЦ Козлодуй? Така нагласено постановление, че само една единствена компания, с която те бяха започнали вече да преговарят, да получи договор. Това е компания, която още технически не е готова. Минимум две компании ще участват в търга. Това са официално заявили Westinghouse, с които вече са водени разговори, и Framatom, която е френска компания. Има една единствена компания, която към момента може да направи целият технически инструмент, който е необходим за работа на АЕЦ Козлодуй и тя да не зависи от руско ядрено гориво. И на някой не му харесва това. И целта е да се сложи една опаковка на руското гориво, която се нарича в случая Framatom, даже се казва да не в прав текст, и да се каже, че това било диверсификация. За новините на Нова, Мариана Турманова. Извънредно заседание на парламента след избора на председател. Бюджетът е следващото изпитание за партиите, които показаха, че трудно намират сечение в първите дни на 48-я парламент. Очертава ли се мнозинство за кабинет с първия мандат? Репортаж на Ивелина Николова. Бюджетът на държавата за следващата година ще бъде новото изпитание пред партиите в парламента. Това, което изнесе финансовия министър, беше доста стряскащо, за да някой да продължава да има илюзията, че ще може да с популистски лафове да трупа популярност. Програмата на ГЕРБ и СДС за тези избори, тя предвижда увеличение на доходите, но при много ясна процедура откъде се взимат парите. Тези 16 политики, които ги заявихме, включвайки увеличаване на пенсиите, минималната работна заплата, енергийният таван за цената на тока и на газа и влизане в 3% бюджетен дефицит. Всичките тези неща ние ще ги подкрепим независимо, и тук това е много важно да се каже, кой ги предложи в този парламент. Неизвестните около първия мандат остават, а Продължаваме промяната дадоха сигнал към ГЕРБ. Ако някое правителство реши, че ГЕРБ успее да си направи правителство в първия мандат, те могат да са сигурни от сега, че за 16-те политики ние ще гласуваме за всякакъв харч извареден, за всяка така корупционен риск, ще гласуваме против. Няма как да изведнъж да кажем и така правителство на национално съгласие и да се съберем примерно с ГЕРБ, ДПС. Ако човек е добронамерен, ще намери за какво да търси да даде подкреп. Ако е решил да
взриви всичко и да ходим на избори, лесно става също. Полярните партийни нагласи коментираха и от Демократична България. Демократична България има ясни приоритети, които е заявила, но мандат на ГЕРБ няма как да подкрепим. Плаващите мнозинства никога не са приемливи. Ако се стигне до втория мандат, Продължаваме промяната също мислят варианти. Нямаме категорично решение. Обсъждали сме възможности заедно с предишните коалиционни партньори да се опитаме да направим правителство на малцинството. Но сега с това решение на БСП това ще бъде по-трудно, разбира се. Бихме разговаряли с ПП и там възлагаме доста надежди. Очаква се следващата седмица държавният глава да започне консултации с парламентарните групи на Дондуков 2. Около 10% ръст в цените на част от лекарствата у нас. Толкова е средната разлика спрямо от цените в началото на годината, изчисляват фармацевти. Най-сериозен е скокът при нерегулираните продукти, като хранителни добавки, хомеопатия, медицински консумативи и козметика. Повишение, макар и по-слабо, има и при всички лекарства. А прогнозата на експерти е за по-усезаемо поскъпване на цените на повечето лекарства в началото на следващата година. Репортаж на Ивомира Пехливанова. От пенсия 460 лева, 100 лева вече отиват само за лекарства. Сметката правим с бившата медицинска сестра Маргарита. Преди бяха по-добри цените, сега и на най-елементарните лекарства са много скъпи. Особено за нас, които пиеме по няколко вида хапчета. Защо и как? Може би инфлацията се казва своето. Друга сметка правим с Гергана, която купува от аптеката най-вече препарати без рецепта. Поскъпнали са, макар и 2-3 лева, но се усеща разликата. Особено говорим за витамини или добавки, както за детето, така и за нас. Това няма как да ни откаже да ги купуваме. Около 10% нагоре, толкова е средната разлика в цените спрямо януари, изчисляват фармацевти. Още от началото на годината постепенно започват с по-малко, с по 2-3-5% да се качват лекарствата. Успокояващото в случая, че е много под официално регистрираната инфлация. Двойно. Според регулацията, цената на медикамент може да се вдига само веднъж в годината след одобрение от Агенцията по лекарствата. От Здравното министерство съобщиха за нова, че до август тази година е допуснато увеличение в цените на 60 вида лекарствени продукта, отпускани с рецепта. За сравнение, през 2021 скок е имало само при 34 медикамента. Аз предполагам, че януари-феврари месец, когато изтичат при повечето лекарства този едногодишен срок, тогава ще има по-масово увеличение и калкулиране на инфлацията. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Разследване на Глас Нюс и Нова установи, че полевите тестове за дрога на пътя дават положителни резултати заради лекарства. В направения експеримент основният тест за наркотици, на който се подлагат шофьорите, реагира на обикновени лекарства за главоболие. Така невинни водачи могат да платят солени глоби и да се разделят с книжката си. Репортаж на Тина Ивайлова. Стоявам в полицейската кола като престъпник. Лягам и ставам като наркоман. Арест, претърсване, отнета книжка и унижение след направен дръг чек. Набедени наркомани в последствие се оказват с чисти проби. Става въпрос за водачи, тествани с полеви тестове или с машина дръг чек 5000, които отчели положителен резултат. Впоследствие кръвните тестове са негативни. Резултатите излезнаха след на 45-ти ден. Резултатите бяха отрицателни. В страната ни водачите доскоро се тестваха с полеви тест дръг чек 3000, а в момента с машина дръг чек 5000. Разликата е в един от компонентите забранени вещества. Във втория е включен и метадон. Ни извадиха дръг чек 5000, че много фарчи. И по-възрастният полицай ми обясни как да направя теста и докато правих теста, ми го дръпна от устата и го взе. И аз супер много се усъмних и си извадих телефона и почнах да снимам. Пробери телефона така. Защо? Шушко така. Защо да го пробира? Защото трябва да... И си публични лица и мога да го снимам. Ама няма да ме снимаш. Това се казва под влиянието на наркотици си. Чистото печени са шофьор. Оказа се, че тестовете са много чувствителни и точни. Потвърдиха го нашите експерименти, които направихме пред експерти и заснехме с камера. За целта използвахме лекарствени медикаменти. Такива, които се предлагат свободно от фармацевтите в аптеките, без лекарско предписание и други, които са с зелена рецепта. А да си спирам много ли за това?
Проблем с шофирането няма. Само че тези лекарства, които масово се употребяват и предлагат от фармацевтите като обезболяващи, реагират на опиати при полевия тест. Тестът е отрицателен. Правим втори тест, но вече след употребата на лекарство за главоболие, което са ни препоръчали в аптека. Резултатът. Тестът е положителен и реагира на опиати. Дали това е морфин, дали е хероин с нелегалната дрога. Тестът не го диференцира и поставя личността в условията на нарушител на закон. Половин. От 0,5 милиграма. И на двете е положително сега. Така ли? Да. Сега си с опияти и с... Да. Без да го искаш, без да си извършил нищо, просто лекувайки се, можеш да попаднеш в криминалните хроники. През центъра на МВР за пореден път ни отказаха интервю със служител на пътна полиция. Този път обаче, заради масовите проверки на полицаи, ще бъдат взети адекватни мерки, които да са в полза както на редовите шофьори, така и на униформените. В момента полагаме сериозни усилия с министъра на здравеопазването да създадем и да отворим много повече възможности да се взимат кръвни проби, които ще важат за всички шофьори, няма да важат само за служителите на МВР. А ние се надяваме това да стане час по-скоро. Протест тази сутрин в района на пешеходната пътека в София, където беше убита 19-годишната Виктория Мариева. Близки и приятели на момичето се събраха в квартал Стрелбище в столицата, за да настояват за повече внимание на пътя. Протестиращите искат и по-строга мярка за неотклонение на причинилия катастрофата. 10 дни по-късно, на същото място и в същия час, в който камион отне живота на 19-годишната Виктория, паметта й беше почетена с минута мълчание. Такова реши да запази и нейната майка, но не всички скриха емоциите си. Дошла съм тук, за да израза мъката си за погубения млад живот. Просто сме съпричастни към убийството. То си убийство на това дете. Шофьорът е обвинен за причиняване на смърт по непредпазливост. От прокуратурата поискаха домашен арест, а адвокатът му настоя за по-лека мярка. Съдът реши да бъде освободен срещу парична гаранция. За 2000 лева са го пуснали, което разбрах, което е престъпление. За мен лично трябва да лежи. Адвокатът на Валентин Иванов твърди и че мъжът страда от епилепсия. За мен е много важно да се спре, да се говори, че всеки един, който простъпи закона, е с епилепсия или някакво психично заболяване. От Пирогов обясниха за Нова, че шофьорът е съобщил за заболяването си, но не им е представил документи за него. Дали обвиняемият страда от заболяване? Ако да, какво е то? С каква давност е? Дали и как е лекуван? И е повлияло ли е това неговите способности и реакции? Можем да кажем, след като получим резултатите от допълнително съдебно-медицинско изследване на обвиняемия. Адвокатът на 59-годишния шофьор се оказа в чужбина и отказа коментар, а близките продължават да настояват за справедливост. Знам, че в момента е много по-добро място от тук в момента, но се моля и се надявам този човек да си получи заслуженото. Има едно чувство за безнаказаност и то си е така. Със страх пускаме децата си и Бог да ги паси. За новините на Нова, Анна Ангелова. От света, руски изтребител Су-30СМ падна върху къща в жилищен квартал в източния град Иркутск. Самолетът е извършвал изпитателен полет заедно с още един изтребител от същия тип. Първият самолет кацнал, а вторият продължил полета си, правейки кръгове над града. Екипажът му не е поддържал връзка. Първият самолет отново излетял и се сближил с втората машина, а пилотите докладвали, че екипажът изглежда в безсъзнание. Когато горивото свършило, изтребителят паднал върху къща, в която към момента нямало хора. Двамата пилоти са загинали. Това е вторият инцидент с изтребител в Русия за 2 седмици. Преди дни Су-34 се заби в жилищен блок. Тогава загинаха 15 души. В Украйна среднощни руски удари разрушиха жилищна сграда в град Николаев. Руският министър на отбраната Сергей Шойгу проведе разговори по телефона с френския, британския и турския си колеги. В тях той предупредил, че има информация, че Киев подготвя провокация с така наречената мръсна бомба. Това е обикновен експлозив, комбиниран с радиоактивни вещества.
Не се съобщава дали Шойгу е представил доказателства. Междувременно руските удари по енергийни обекти продължават. Властите в Украина въведоха стриктни ограничения на консумацията на ток от 7 сутринта до 10 вечерта. Призивът е хората да използват по-икономично електроуредите си. Основна цел на терористите е енергийната ни система. Затова, моля ви, бъдете още по-внимателни при ползването на електричество. Стабилността на цялата ни енергетика зависи от всеки град и област в Украина. Ограничете употребата на уреди, които харчат много електричество. Особено в сутрешните и вечерните часове, когато има пик на консумацията. Ние сме възрастни пенсионери. Какво ще правим, ако освен ток няма и отопление? Твърде плашещо е. Сега единственото, което можем да направим, е да търсим из къщите си с какво можем да се стоплим, като стари одеяла и дрехи. Надявам се да успеем да оцелеем през тази зима. Риши Сунак обяви официално кандидатурата си за премиерското кресло в Обединеното кралство. Бившият финансов министър направи това с публикация в социалните мрежи. Очаква се бившият премиер Борис Джонсън също да обяви кандидатурата си. Първа участието си в надпреварата обяви Пени Мордант, бившият министър на отбраната. До утре всеки от кандидатите трябва да събере подкрепа от най-малко 100 депутати-консерватори, за да се включи в надпреварата за лидерския пост. Ако само един от тях изпълни това условие, още утре ще бъде обявен за нов премиер на страната. Близки до Сунак и Джонсън твърдят, че и двамата вече са събрали необходимата подкрепа. Така изборът остава в ръцете на 170 000 членове на консервативната партия. В Гърция обмислят мерки за пестене на ток. За сега те не са въведени, но в Солун вече има предложение за това икономията да започне от бизнеса, като търговските обекти започнат да намаляват работното си време в вечерните часове. Правителството в Гърция иска магазините да затварят врати в 19, вместо в 21 часа в 3 дни от работната седмица. Така ще се спести между 5 и 10% електроенергия. Предложението ни е към членовете на нашата камера, които са около 2000 търговски обекта в Солун. За сега откликнаха около 60% от тях. Най-вече с обекти, които не са в централната част на града и чакаме да видим резултатите. Всъщност това е единственото действащо предложение за пестене на енергия в цяла Гърция. Идеята обаче не се харесва на всички. В собствения си магазин за обувки в центъра на Солун, Янис Мацукис отчита около 700 евро сметка за ток през лятото, което е с 30% повече от зимната му сметка миналата година. За да успява да я плаща, се нуждае от работа, а не от съкращаване на работния ден. Аз не мога да отвоя цената на моите артикули, след като токът е двойно по-скъп. Не мисля, че ще има някакъв ефект от предложената мярка, защото съм убеден, че много магазини няма да се съобразят и ще останат отворени. Те просто няма да последват препоръката. Срещу мярката е и Пасхалис Анастасиус, който се изхранва с все по-ниските приходи от малката си частна бензиностанция. Това е мярка, която няма да бъде приложена поради много причини. Нашата бензиностанция, например, не може да затвори 2 часа по-рано, за да пести гориво. А освен това, ако магазините затворят какво? Ние пари от това няма да спечелим, енергия няма да спестим, а само ще се затворим вкъщи, което ще ни травмира. Масово хората пазаруват след 19 часа, когато се прибират от работа. Но от търговското сдружение имат и друг прочит. Вижте, клиентите имат нужда от пари, за да пазаруват. Те нямат нужда от късно затваряне на магазините, когато няма с какво да пазаруват. Ние опитахме и друг експеримент – да работим в неделя, но не проработи, защото просто хората нямат пари. Колкото и работно време на магазините да им дадем. Колко точно ще се спести, ще стане ясно след 2 седмици. И нещо любопитно на финала. Седмица преди Хелоуин в Нью-Йорк подгряха за празника с парад на костюмирани кучета. Дегизирани териери, санбернари, коргита и чихуахуа се съревноваваха за приза най-добър костюм. Награди имаше и за групов туалет на стопани и на техните питомци, а също и за най-близка прилика с популярна личност. Парадът се организира за трети път. Първото му издание през 2020 се предаваше по Zoom заради COVID-пандемията. Така се разделяме. Следват спортната емисия, новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер!